обичам реалити форматите, особено в началото и любимия ми е България търси талант. И най-любимо са ми кастингите, когато изкача някой човек, който не трябва да е там. И изкоча една жена, която пееше чалга. Значи на България търси талант или трябва да си дете, или сляп човек, за да го спечелиш. Това са условията. Всички други там са излишно там. Обаче тя пееше чалга и пееше най-долната чалга. Сега аз не си спомням точно песента, но по памет беше: давай милионерче, мило, скъпи дрехи и коли, в замяна получаваш милото ми. Не съм е слушал, но може би продължаваше: давай милионерче, мило. Нямаш, давай, не на си. Секси, палава съм, давай ти на мен парата. Така. И журито се опита някакси да е политически коректно и бях такива: ами тук може би не е сцена за вашите песни. И тя беше супер обидена и беше така: това не изразява мен. Това хората харесват. Хората харесват това не съм аз. И те бях такива: окей, имаш ли песен, която изразяваш себе и така: да, много по-различно от тази. И пак пуснаха чалга песен, тя беше: Година, балаба, мислите ти съм сега. Това е коренно различно.